мен. Не толкова където е пред мен, а пред него. Той камион го изпревари. И откъде се появиха ченгета, долу имаше забрана. Тя сега отпадна за изпреварване на камионите. Сега то обратно го изпреварва хладилника. А отделя на изкачването, той го изпревари, минаха пред него ченгетата и пуснаха лампите. Ама заради него ли пуснаха лампите? А топа, хладилника сега изпреварва в тунела. Ега ти. Тия... Сега ще видим ченгетата какво ще направят. Много ми е странно. Дали двамата ще ги спрат? Не. GPS сигнал. Ха! То хладилника го изпревари животновоза. Обаче ченгето не е такова. Ей, ченгетата го извадиха тоя животновоза, защото изпревари хладилника в забраната. Имаше забрана за изпреварване. Обаче па хладилника изпревари в тунела. Явно тук не правят проблем в този район. Абе, как да не правят глупости? Цяла Италия е забранено в тунелите да се изпреварва. Къде? Как? Те явно ченгетата си решили автовоза. Аз път автовоза, животновоза, защото беше с испански номер. А то мога да е италянец с хладилника. Няма GPS сигнал. Най-вероятно италянец. Шо ми изобщо ченгетата се наприха, че не го виждат. А не, глупост, италянец. Той е испанец. И той е с испански номер. Дженова. Слизаме надолу, така от Милано, все едно от Торино, Милано. Слизаме надолу за Дженова. Това е география, вземете да научите покрай мене. Малко си размървате мозъците. Тия хладилниците, испанските, когато е кампанията, от Холандия, от Белгия се прибират празни. Само газ надолу да натоварят от Испания за нагоре. Изобщо не чакат за товар да търсят. Слизат празни до Испания. Това си бая километри. Тя само в Испания, примерно, имаш 1000 км горница. Да следеш надолу, до Южна Испания. Така, 6 часа без една минута след обед. Аз съм карал, колко съм карал. Час и 3 минути след паузата. Час и 10 минути трябва да карам. Общо, значи имам 3 часа и 7 минути. Още.
Даже 4 часа и 9 минути трябва да карам, не и 10. Минути и 55 секунди. Айде.